Можеше и да победим, но можеше и примерно да загубим. Защо не успяхте при 2-1, обърнахте резултата ваш полза да задържите и да увеличите дори на контра, примерно? Не успяхме. Ако бяхме успели, щяхме да победим. Отсъдиско, доволен ли сте, защото имаше едно, даже две положения, при които можеше да отсъдя на Дуспо в полза на Ботев? Това не е само днеска, така че стига сме го коментирали и ме ми омръзна първия полусезон. Има си хора да си гледат, да си го оценяват. Направихте 3 принудителни промени. Сериозни ли са проблемите с контузиите? Сега ще видим след доктора ги води на преглед. Да се надяваме да не са сериозни, но може и да се окаже така малко по-сериозни, да Веско и Марвон да отсъстват малко повече. Това равенство как ще се отрази така на борбата на Ботев за тройката? Ми продължаваме да се борим. Важното е да играем добър футбол и правилен, наистина го показваме. Вие къде видяхте резерви в отбора, в играта на Ботев Пловдив днес? Треньора дава оценките. Питате ми като цяло за играта, доволен съм и смятам, че това е правилният път.